Не. Перл, Сев. Ама, сигурен ли сте, че са готови, защото... Да. Всеки ли има перли? Кажеш, имаш ли перли? Да, има мере. Зига ти имаш. Добре. Ей, те с най-много мадразнаха, че е. Аз съм ръч. Чай, аз съм на гъма, е от... Оп, ай, готов съм. Викам, то спак, що не ме ударе? Те... Чустанки е човек. Паляци се наобсипват отгоре в смешните копаляци. Влизайте направо, сега ще ги клеймнем. Влизайте! Аз съм вътре. Ааа, тъпе, крипа. Мога ги клеймна. Ей, не мога да стигна човек, бутат ма. Как влезна е, маняк? Уп. Зигит. Да. Бутай ги от сната, мамичката им. Бутай ги в дупката. Те не знаят даже, не знаят какво става. Юсък се върна между другото, сега го банвам. Ей сега толкова пел, да го банвам. Не знам как се върна. Не, аз го бекнах, аз имам кнок бак 1000. Е как го бакна от пропаста е, човек. Бутам. Лагна. Откъде влиза тия човек, аз... Аре бе, Ендър Перла, нямаш ли бе, бесилине? Е бах ти бота, човек. Всеки път едно и също правим и накрая вика... Ме ма кикна, супер. Ме ай, защото ги клинвам. Ах, не мога още много със здраве. Бутай тия деца без брони да мое да ги взем. Аз ще пробвам да ги клемна сега тука. Не мога още да ги клемна. Горе на кулата. Твич, тука некто, your first game. Горе на кулата, мрак. Чакай, да. Ей са, ще го правим тоя паляк. Азиги. Ти се качиш ли? Ай, аз се кача и аз. Не мога, мина през това. Не, аз не мога. Има някакъв долу на земята. Дай ма, обсипвам мамичката ти, дай бабе, е животно. А, ай, той. Долу е. О, да не мога уби. Аз умирам, човек. Мача го. Ех, много са злоба, човек. Много злоба, излезти отвънка да ги клемните, защото не мога ги клемна. Тъпа, чакай. Ааа, тоя ма бута не мога влезна, човек. Трябва ми приемиш. Фини ми територи съм, човек. Чай, портва се отвънка с перла. Той умре без това, аз ги гледам тук на спална паляците. Ааа, комбат. Уно моменто, порфабор. Чакай, аз ще взема яйта ми тук. Базата да мога да поне да дойда. Добре. Аз ще я ти дам, но все пак да. Излез и почни да клеймваш. Ами и аз нече нещо, ама не мога излега. Нямам меч обаче, нямам меч весо. На. Ай че крипа разуби и мамичката му да ебам. Метам. Почвам и с клеймови тел тук. Клеймвай. Значи тако, ябалки. Значи трябва ябалки. Чакай, че тука някъде не мога го да къде Уайрнес. Какво ми пише бе, човек? Това зигит ли е? Да, аз съм е. Ю, абе някъде имам и клейм, махнете клеймовите ни бе. Затова не мога ги клеймнем, сега аз не мога вляза. Готово. Влизайте и ги клеймвай, весо. Влизайте и клеймвайте. Влизайте, защото нямаме ендър перл. Боскам човек. Умра. Влизайте и... Дай ми перл, а така. Ох, обърках човек. Удрей се в кулата се удре, да паднеш на стената. Не, тук е ти, това е наш. Почвай към кулата им, ето го съм на рана. Кулата. Кулата им е зета, наша. Не, сте кулата, ела, да им клеймем, честовите. Качвам се да го убива оня поро. Честовите им са клеймнати. Те отчет да се търсят, трябва да се слагат чек. Ако можеш помощ на честовите им. Заклич единия в кулата, няма да излезе от там толкова пак. Падна. Клем, already zone. Те не могат да пипат вече честовите тук долу. Ти ли? Да уж, already on this. Това ти ли се? Зиги добре. Аз съм вътре. А, те им нямат нищо тука. Конспирация. Чакай. Да правя как си той. И си е тъпи работи тук, човек.
Юсъка каза да ги, да ги клием, ами какво да ги правим сега? Не, той иска колко да... Трябва да ги боскем още, трябва да ги боскем още. Ой, горе на колота, трябва да го обидим човек. Already on, сука сме оначе. Already on, your faction already on. On with this one strong enough to keep it. Е, сега ще ги разпораме и го Юсъка тук. Мойка че стълбът, Ексон Райана. Той трябва да си изгуби такова. Ела, ела, Весо, долу. Ей, този вече, вече тук трябва му е да клеймнем. Ай, готово, клеймнец. Не знам, качвам се в другата кула да мога го боскам. Ай, но не. Умра. Ще го боскам в другата кула, човек. Съкваш, бе, Юсък. Яко и то. Горе на кулата има някой. Бариканата, ай! Той има един заклешен в едната им кула. Ай, аз колко време ще ма държи това, тук това нещо е, човек. Разпорахме ги според мен. Съкваш, Юсък. Не мой, бе. Клемнато е, бе, пишкар. Не, бе, зигитни диве. Зигитни диве, ще го отрепя от другата кула с такова. С стрели. Аз съм го таком, бе. Ама ти отпуши ли дупката под него? Да. Абе, ти си шматка, аз го бях заклещил, за да мога го отрепя от тук. Ченцата, да, някой да, да ти да вземе ченцата, тук е кончета, ще ми стрепя. Ви, ко правите горе, целувате ли са, бе? Мачка ми готова. Давай, мре. Падна. Взимай работи тук, взимай, че съм пълен човек. А, пълен шит. Знаеш колко работи има в мене? Аз ги взеха. О, шапне се. Те, лутинге, но, Не, майко, още ти крак. Ти паднах. Тук кога крак само бива, но. Ого, Ендър Перли ми писна това, май. Бро. Ого, чай, бе се отресна, май, чай. То, че звича наш. Ти клеем на нещо, тук има нещо горе. Да. А, от, пускат ни отгоре лава, ала тя го клеем да спрат. Чакай, не е по стълбата, бе се. А що не им се пали тук схемата, че? Кой има бута от заре, бе? Бута ма долу в войната, човек. Умрях. Ау... Готово ядро, такова вече е наша. Давай, приемаме. Готово. Само че аз паднах много лошо, че трябва да отида да взема. Дай ми една перла, ако имаш. Точно не имам метам надолу. Да, пускай. За да мога тук да направя с една схема. Ще ме убий, ще ме убий с перлата, това скъпаняк. Къде е, къде е? Еее, да му се не види. Ааа, човек, има... Въй, не успях вече, човече. Вземи от базата перла, човек, вземи от базата. Имаме ли? Имаме, принципно, музиката, ако не ги е взел всичките. Не, не съм. Къде бяха, пота? При моб луда, деца. Моб луда, моб луда, моб луда. В дясно диаманти, в дясно диаманти. Честа. А, да, видял. Ой, 13 перли, бро, че сме събрали малко повече. Аз бе, аз съм враг. Аз по-що тя, аз съм в момента с лутинг 3 меч, човек, знаеш кой ще ги прави тя, нормен. Ще го моря много. Идвам, Весо. Че добре. Трябва бера от додолу раут, че ще лёгта страк. Атка, пазете малко. Че, виж къде ми са, ей, там, долу съм ме раут, човек, пазете малко. Само да сляза и пак ще искам телепорт. Вест, ти шо си инвизибъл, бе? Не съм, е, човек, виждат ма. Ти от ли си? Не, аз те виждам. Еми ти не го виждаш, айде. Те ма виждат, те са ма мачка, човек. Бе се приеми. Човек, при малко ти приехи, чакай, че съм в комбат. И да еба. Ее, удари ма. Прати на мене. Да, но ти пращам зиги. Зиги, ти си в комбат, бе, човек. Ама аз мога да приема. Ах, да еба, паднах на лошо. Нямам им. Трябва да се направим. Айде! Това кладенец тука... А, да, аз кладенеца, тръгнах. Давай, давай да го... Че? Аз тръгнах го... Парам премалко. Да, да. Има ли нещо? Дай му. Принципно ми беше стария чест рум там долу. Че аз ще слезна сега. Охо, майко! Човек, човек! Слезай, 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 слезай при мен долу. Там ли са диаманти, човек? Да, да. Дай ми диаманти, човек! Откъде слезай, откъде слезай? При складеница, човек, отстрани. При складеница. Човек, бръкни само откъде ти. Мен само да се оставиш. Диаманти. Има ли? Убирай, убирай, аз се чистя само. Дай ми диаманти, човек. Храна има много. Бей, айранка с един стак, човек. Куда ти кажа?
Книжки, мишки. Ой, горе, горе! Ооо! Аз съм пълен чай. Аз взем меч, че прибира се, ако тя... Браво, браво, браво. Бере, кой ме твори? Какво? Давай. Запарям на оръч, за да не може влизи някой. Ай, разбира. О, екстра пошенки. О, боб, диамант! 44 диамант. Въй, човек. Айран има тука. Боб, тука диамант е на кирка. Всичко, всичко ще приберем, човек. Всичко ще приберем, но е за нея. Морков, си гледаме ли моркови? Ай, ще си гледаме моркови. Нимаме, а нимаме базата. Имаме ли? Упс. Бият ли на? Не, това бях аз. Има кирка. Перла. Има дя, такова мелон. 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 О, и са хелът. О, га. Лапис мазоли. Тя пошенка ли се справя? Пошенка се справя. О! А, има тендър перл. Мерзи. Люри 3, е, има диско между. Не, не, аз слушам диско. Това е за жокарите. А, има някаква книга. О, не им так. Как. О, има клей, ще вземе ли клей? Тук предполагам, че сте взели всичко. Някой да отиде до базата, да докара тентите. Родички, има много родички в често и човек. Мога ги съберем, бе. Всъщност, отидете, вземете кофа, за да може да пуснем лава и като се взриви всичко да изчезна тайта ми. Тя трябва да махнем водата първо. Аз като цяло водата, що ня махна, но се не види. Там, аз затова исках кофа да отиде. А то тук има кофе. Отидете, измете кофа, то тук има кофа. Кофи по-скоро има. Ето е кофта с вода. Сега ще направим една дупка с кирката. Някой с дълго име идва към млади. Спряли ги? Ще почих и спряли. За да може да сложим лава. Да може да сложим лава и да изгорим всичко. Че в печка. Въй, храна има много човек в печката, ама... Аз ще взема. Аз добри печки няма. Само лава трябва да намерим. За да може да сложим като ранг. Тоест тук се е запазил за ранг. Ето две кофе има тук. Ще отча взема на такова. Зиги, дай да излием заедно. За да може да отида да напълня лава. Аз няма кирка. Аз няма кирка. Аз няма кирка, човек. Аз так да нямаш кирка. Аз няма кирка. Като такова, като това го казах, човек. Опитва да чупе тия сладкищата. Костана е базата ви е наша ли? Костана ве. Костана ве, младиш. Краш пли, тук е същия момент някакъв краш убива някой. Не, не съм тук, спокоен. Аз съм бац. Ей, долу има лава на цъкаля, ма. Аж кош сляза с това. Топка е климат, мале. Отивам до хома да разтваря работа и се връщам. Дя ли, какво стана, бе, човек? Изгорих кофата с лава, защото нямах място. Е, бах ти тъпата работа, разбираш ли. Страхотен бих казал аз. Какво страхотен, пълен минус. Тук ще им вземам щитуите. Скапани неща с... С маркет старт. Дай, лагна. Идвам с кофата. Много прави се. Ева се цилуваме! Що посяга жълто? Що те се правиш? Що те правиш? И виж ма би, продължава такъв. Аз такова щупи гроба на жена му, човек. Гарян този ги две. Имам вече лава. Изчакай, аз събирам работите му от 6 рома, човек. But please. Wait. Please. Wait for that. Wait for that shit, my friendo. Uno momento, por favor. Please! I just kill you... Какво съм е това? Ама как ще го направим, бе? Как ще го направим?
Как ще управим? Не трябват ни повече лави. Не, слагаме лавата, чупим честа, взимаме лавата и те. Къде? Е, там от дясно от мене почва. Не. Е, там, а там. Там вече мога да откош. Тя съм ги проверил. Ми човек, знаеш колко дърво събрах от тия палац? Законния дърво, ние няма да развием толкова бъз, че... Все пак. Какво правиш, си тя ми чупа гроба, е? Добре. Къде имам брадва? Ето е брадвата, е младеж. Гад бих чул аз. Гад ли? Гад бих чул? Не, така се прави вече. От цяна татка така ще правим със всеки факшн. Няма никой по-добър от нас. Брат, брат, не дай ми говори. Чупи барикадата, ами тя та барикада толкова е помогна, че ти говори. Не, накра. Почвам да чупя стабилно. Пускам лавата и ще табули. Чек, кора ти кака. Минавам и обирам по-чествите хубавите работи се. Малко по-малко на ляво. Така, ще застигна. Застига там. Чек, кора ти кака. Но са залош чек върху мен, да пускаш каш. Виж колко шитове падат, че. И аз не обирам всичко. Чуват ли се, аз обирам само... Ще тук падна дърво, а от дърво, като трябва. Аз се прибирам, прекраш. Дърво е, без. Ба, дърво събрах. Краш, аз се прибирам. Добре. Сега мисля, че няма да ми получим, защото... Your deeds. Този път, един път не съм умрял. Предишния път даже пак не умрях. Да, ма не мога слушал, който прекавам, като кажа атакуи, като кажа изимим факшна, зигит направя в ноза. Ноза. Точки. Ах, се ради събра. А, човек не мога да взема работи. Отчестна, събра някакви мизери. Ох. Това райда. Много диаманти бих казал. Шмая, много руди събрах, човек. Това си по един стак. Някакви руди събрах. Тиха буклица. А, тук има два лъка. Има еншантнати лъкови в ето чезлица на твори украшандра. Опа. Не знам, има и храничка. Другото, трябва да си поправим грешките, забелязах двете грешки, които направихме сега. Може трябва да ги поправим. Не сме си анклеймнали... Ей, краш? Не сме си анклеймнали, примерно, нещата. Много бавно реагираме на фърляй берли, как влязохте. Краш? Не знам, тия работи трябва да се поправим. Е, тук те има храна и два еншантнати лука, кражите не сме ги барали. Краш? Краш му ги взимеш. Храната мой се набави от спална човек, стая храната. Добре, добре. Грати, искаш една добра новиничка за лято. Добра новина за лято, кажа. Ще пускат такова, The Flash и Arrow в един такова, в един сериал. В един сериал? Как така? В един ден, в един ден? Не, в един сериал. Е, как така е? От... За, не знам, виж им сайта на Антон Arrow. В сайта, в офиса, в Facebook страницата. Сега ще веда се. Цяло лято шало да го има. Пърнем се кара добре. Аз чупих последните чести и няма нищо тях. Кет! А, фето има малко. Дърпай се, Весо. Взимай пълне често, защото как глем може и често да не трябва. Има печки, няма печки. Е, добре сме. Катава не. Чай, тук има някакви работи. О, мина. Не е мина. Трябва ти им да нафарам. Къде фърлих тая перла, човек? О, аз нямам перла. Абе, извън замъка излязох чак, бе. Тиентита, между другото, зигите ще тежда да не трябва, ама. Горкичка, аз ще се отдай, аз не мога изпълня, човек. Паля минус. Излизам. О, яс. Тиентита трябва тук да им навържим базата. А? Чух че ли е, Весо? Да. Чая, че тук има нещо, дете не сме го били клайм, нали? Йота. Едно легло. Не, легло няма не трябва, чух ли си. А, бутава долу, човек, плавата! Изгубих всичко! Плавата ли падна, бе?
Майко, каква сте рано тиглих на този неговия лак? Чем да взем от хома тако. Тентите, пабърк. Целяем замък, сега ще го на разцепя, че... Чай да взема по-малко, взема да ме убият. Са 40, ай 40 хиляди ще взема. Чрез глевика. Ей, как ма яд всичко изгоря долу, чек! Тъпичко. Тъпа ацепт. Чакай момент, за ако нямам. Ако нямам, бе, подушки нямам. Мам замах за теб. Не е мой. Добре, бе. Чекай. Мент. Весел това, чек. Пак, спусал хом. Мен, защото нямам такова ско да ги запаля. Я пара, бе. Бака. Аз имам майла, да. Имаш ли ред? Това е нашо, аз нямам. Да. Имам 32, тако, 3 заторча. Зи, шо го правите сега тук, че е смисъл? Да. Аз, не, метнах тук е там. Ети ги. Да, добре. Къде трябваш да го правя така? Не, смисъл, аз не знам. Ай, то чест не сме го видяли, бе. Ого, шо руди. Нека. Нека, давай, Руди, приятел. Един стак айран, човек. Аз ще имам да ги печа моите. Ма той е спечен. Аз си имам 26 болтна. Продължава да се сидят тук в тъпя нелеп замък. Да. Явно им харесва как сме го дестройнали. Злобът, удрят, човек. Удряй, бяга. Замък, май малко зло. Мръщата малка. Уха, натка. Не, за това не трябваше лава, тук ти е малко на край. Ескин ез лайф. Ез пез. Езе пезе, лемански езе. Вера как разруши гроба на такова. На гаджето му, какво беше, бъде го. Пазаш ли ма Весо или? Чек, не мога да искам някаква, ма умдам вода. Идвам. Бутан хачек! Майко! Ако знаеш къде пада. Умрях. Човек, ако знаеш къде умрях, ама поне май се запазих всички айтема. Ти как? Портвам се от тебе да знаеш. Бе се решете, че не трябва ли бе. Убей то, убей кран! Ще му отрепи, човек. Ще му би изперлити, краш? Ще му би изперлити. Ай, чек, давай взимай тук, бе. Какво да взимам? Аз не мога че да взимам айтеми ти, от ли си? Взимай тук. Май, мал. Кво да взимам? Го бутите в този замък, но голям замък. Чек, не знам откъде си стигнал до тук, ама е тук ти точно. Бе, че тук ли се лутова, да. Бе, как ма стресна, нямам повече червени маники. Аз имам редстоун. Май, бима, тъпата чунда. Ай, имам една лампичка. Това е левър, тя, цели беш, е тос, кого се правиш. Бима, чек, весо, бима, тос. Чек, аз се зам. Ау, бе го. И ми дари някакви редстоунки. Нека. Къде излезе? Горе съм, чак. Тъпа. Назама. А, малчи. Опа. Е, готово. Готово. Лемон сквезе. Без между другото намери, имаме спаунер. Така ли бе? Да, бе. Колко е далеч? Не знам. Аз как да им гледам стария честрум човек. Ще нападна малес. Жива е, че е малка гад. Знаете, че умри, пак са бори ведомо са ни ви.
Направо не питай, ти не че това съм мъчил да спра водата, той направо върху мен сега ти не питата, не мога спра нищо. Абе не трябва да падна по мен, да падна, ма. Той не може ми вземи с ръка. 30% намален на DMG. GG. Че не ми взема тия мишоци. И то вече мога да му гледам новия чест. Ааа, майк ти дай ба. Ооо, той е такъв за забуда чест на човек. Искат да ма бутнат и ма бутат някакви такива нагли копеленца. А, те изривим стълбата, не може да се катери лапито. Виж го, за това треп съм 11, си чупи краката, човек. Що? Кво стана, човек? Лагна сървъра ме. Да, да, да. Да, ти дори не мърдаш, човек. Крашнах ми сървъра. Ето е, всичко е наред, бе, мишки. Ще ма бутни в собственото ми тенти, човек. Той скъпа някак. Той умря. Ей, злев, ей, скин. А ти? Ей, тук е тей горе, трябва да се качим. А, чек, не съм говорил. То няма нищо. Тук е горе трябва да се качим, че. Къде може да се качим? От кота ще е, че. Бай замъците на страни, ще и бай мишките. Качи се горе до кота. Не, не, това главното им на втората. Не, обаче продължава да ма би и то скъпа някакъв. I'm cover firing. Cover fire. Cover fire. Да изкарам кирката му на сега. Уей, знаеш какви локови! Камера фара, камера фара! От предните си взех як меч, от тия взех як лък, че кора ти кака. Мега минус, бих казал. Айде, честита база, манец. Бе, слушай, искаш да направим спонера? Да, ей сега почвам зиги, тия страш. Тие си не знам, що ма бях писал First Attack, пък бяха най-лесници. Да, да, другите бяха малко да, повече золото. Да, може би заради Юсъка исках да ги да рейч атак да направили, тия знам. колко толкова са. Наредим тиенти по цялата сцена отстрани, бе. Нямам тиентита вече, човек. Няма ли да има саплай? Не, смисъл, имаме останали, ма няма смисъл да ги бутаме още. Как му скочи на гърба, чек? Ние главния им чест там рум го унищожихме. Те гледаш този обада, чек, аз не мога да разбера. Хуай да се хомваме, анклемвай всичко, обчайте съм в комбат. Че, хоме. Кулите му ще трябваше да събориме, той главното вдеги на това, макар. Няма какво събориме, всичко, кой трябваше да събориме, ако искат да си го оправят. Ще ме оставиш аз ахом на приятеля, ще трябва да чешпе твоите крака. Те нямат пауър, те нямат вече нищо. Готово. Да, гъджам. Дън, нямаме нищо. Вейп 19 пауър, бяхме 4.